Здравейте, аз съм Strong 4 Gamer и това е едно информативно видео, което ще ви кажа, че ще снимам. Да, наслаждавайте се на клиповете ми и така се казвам Иван и се пише там така. Също така правя банери, което искам. По 50 стотинки, лъжа, който иска само да ме е приятел. И ще му дам банер. Ето. Сега ще ви ги покажа. Първото. Ях. Аз съм го изтрил, но иначе съм го написал, защото не знаех какво да го напиша. Тук Pro Pancakes. Тук имена яки. The Hicks Fox. Данк, PvP Ето, и това може да ви подком. Ще махна надписа и сложа на вашето име. Invisible Jonas. Това е без име, ще добавя. Ето вижте. Яко е. И последната е така. Дано да ви е харесало клипчето. Ако е така, не забравяйте да харесвате, да дадете един лайк и това е чао.